Представяме ви рамка с многофункционално предназначение за училищни среди, като предимството на тази рамка е, че бързо и лесно може да подмените изображението, което ще влагате в нея. Как става това? Лесно отваряте рамената на рамката, повдигате антирефлексното покритие, взимате портрет, чертеж или схема, слагате отново антирефлексното покритие, за да го защитите от мазни пръсти, драскане и други повреди. И затваряте рамената на рамката. Рамката идва с дюбели към нея и фабрично пробити отвори за закрепене към стена. Също така, по периферията на рамката може да бъде поставен двойно лепящ донапрен с силно лепилен слой, така че да залепне здраво към стената. Още веднъж показвам как се подменя изображението. Отваряте рамената, повдигате антирефлексното покритие, вдигате изображението и слагате друго. След което отново слагате антирефлексното покритие, за да притисне изображението, затваряте рамената и рамката отново е сглобена.